Илияна Иванова съм. Работя от 2009 година с наноматериали. Първите бяха цинкови тънки филми. Това означава до 100 нанометра дебелина на филма. След това започнах с наночастици, сребърни, медни, комбинирани нанокомпозити. Така че мога да кажа, че това, което е включено в Painless, като сребърни наночастици, това е нещо, което унищожава вируси, бактерии и гъбички. Няма по-силен агент от сребърните наночастици, защото те имат много голямо съотношение обем и площ. И точно площта, която е огромна на тези наночастици, ги прави толкова реактивоспособни. Интересно е, че в статии научни съм откривала, че тези сребърни наночастици се придвижват към бактериите, т.е. те се взаимодействат с тях и по този начин засилват своето действие. Така че действително Painless, в който са включени сребърни наночастици от научна гледна точка, е страхотен патент, който няма равен на себе си по антимикробно действие. Още повече, че действа през кожата, което означава, че не може да нанесе вреда на органите и системите в организма, защото кръвоносните съдове, които са в случая капиляри, до които достигат тези нанопризмички, преминавайки през епитела, може да направи достъпа на наночастици много регулиран, в много ниски дози и това предотвратява увреждането, което иначе среброто би нанесло, ако се прие през устата. Ако сте чували, благородните фамилии са имали сребърни прибори и са се хранили с тях и оттам е излязло понятието синя кръв, защото те са страдали от аргироза. Разтворените наночастици са предизвиквали посиняване на кожата, но въпреки това хората са продължавали да използват сребърните съдове, защото са знаели, че това ги спасява от много болести. Painless предотвратява аргирозата и тази токсичност, която може да даде син цвят на кожата. Затова харесвам Painless. Много ти благодаря и искам да се представиш като титла и научен работник, за да знаем кой ни говори този толкова важни неща. Съвсем скоро станах професор по микробиология, така че не мога много да се хваля. Работя в биологически факултет на Софийския университет и съм щастлива, че имам тази работа и страхотни студенти, с които работя. Много ти благодаря. Беше много ценно твоето мнение, което сподели за нас.